Във Вълчи дръм. Как се казваш? Мишо. Мишо. От Черни връх. Да. Учи във Вълчи дръм. Ела малко по-близо. Учи във Вълчи дръм Мишо. Ето, погледнете го. Нашо циганче. Хубаво. Облечен хубаво. Така. В кой клас си, Мишо? Седми. В 7-ми клас е Мишо. Така. Мишо, колко пръсти имаш на ръцете? 8. 8. Браво, Мишо. А на краката? 7. 7. Браво, Мишо. Покажи си ръцете да видят хората. Ето, тук са 4 и тук са 4. Така, 8 пръста има Мишо. Мишо, ти си в 7-ми клас, нали? Да. Така, колко от 2 плюс 2? 5. 5. Браво, Мишо. Така, а 2 по 2? 4. А 3 по 1? 7. 7. Браво, Мишо. 5 плюс 7 колко са? В 7-ми класи. 25. 5 плюс 7 са 25. Как се казва учителката ти? Борисова. Борисова от Вълчи дръм. Да. Така, браво. На Борисова от Вълчи дръм. Коя е столицата на България? Не знам. Кой град? Не знаеш столицата на България? Да. Азбуката знаеш ли? Не. Не ги знаеш азбуката. Да. А можеш ли да броиш? Да. Айде брой, до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво, Мишо. Ето може да брой Мишо от Черни връх, а учи в Вълчи дръм. Да. Браво, Мишо, госпожа му Борисова. Пожелаваме им да жива и здрава. Все така да учи учениците от ромски происход. Нали, Мишо? Научила го само до 10. Научила ви е да броите до 10 в 7-ми клас. Така. А не знаеш 5 по 2 колко са? Не знам. Не моли си така са помислиш 5 по 2? 6. 5 по 2 са 6. Браво на госпожа Борисова. Госпожо Борисова, продължавайте все така. Айде, Мишо, помахай на госпожа Борисова. Благодаря и как те научила да сметаш и да пишеш. Кажи, госпожа Борисова, благодаря ви, да сте живи и здрава. Госпожа Борисова, добре ли да си жива и здрава? Така, тя по български език ли е? Да. Ето, виж, научила те да приказваш. Добре. Жив и здрав, Мишо, и все така да се учиш. Айде, чао!